Да, да, ще стигне. Звъна. Иван, който се стори. Отваря майка й. Отваря вратата. И почва бой, бой, бой. И ти се насилваш. Излиза и казва. Благодаря ви. Всъщност аз исках да ти кажа, нали, може да заведа дъщеря ми на кино. Тя каза, що? Аз казах ми, не знам и си тръгнах. Що? Вот това ти е по-късно със същото, що е харесва жията. Е, сега вече стана интересно. Така. Миналата година един приятел видях Димитър, който в момента не е с нас, но идва на нощните разходки. И той ми каза, бе, знаеш ли, че ходим на нощни разходки всяка вечер, всеки вторник? Всеки вторник. Дали искаш да дойдеш с мен? Аз му питам, бе, колко часа са ходи? Той вика ми вечер. От 8 нощем до 11 го погледнах и казах, е, това са психопат. Отидох на нощните разходки, тогава бях с две рани, едва ходих. Хората си помислиха за мене. Хора, как вижте, бе? Това е твоя мисъл. Извън не знам, аз мога да обръща. Обичам себе си. Мада. Факър. Той ме каза, обичам себе си, мада факър. Добре, че тогава беше Сашо, който ми помагаше и Васко, който ме пусна да хода пред него, защото сигурно ще се откажа. Бях на умиране, не ми стигаше въздуха, краката ме боляха и всичко беше много кофти. Ние ти се смеем, ти си изстрадал. След известно време вече стана доста по-добър, нали, в ходенето. И всеки път, когато някой вървеше пред мене, си мислех... Така, всеки път, когато някой вървеше пред мен, си мислех да бъда здрав. Извинявай. Има ли още чай? Абе, моля ви се, нека да слушаме историята. След това започна да стана много добър, като хода по планините и винаги ходих така в началото. По едно време се качихме много голяма група, къде на Славянка. Събрахме се много хора и си казахме, че ние сме толкова много хора, мога да направим политическо искане. И нашето политическо искане е... Е, сега. Искам да ме обичат. Искам да обичат. Искам да ме обичат. Миналата седмица, след много опити да привлечем една девойка на работа, я викнахме на интервю. Тя ни слуша какво и казах. Слушаме. И отговори. И заяви. Това е да уча. Да бъдем по-добри човечни. Вие много културни неща, бе, да? Честно. Да, в смисъл... Трябваше по-брутално да се кажеш, да пишеш и да пишеш. Аз намекнах така доста... Еми, темата е такава тази вечер, не мога да сме лоши сега. Да, ами... Айде... Не, явно... Пак на някой му падна, да. Ние сме си такива, сме си хора. Преди известно време, много си бях навил, че хода на каяк. Обаждам се на Пламена да хода на каяк. Тя ме отсвири. А, така. И аз си спестих да й кажа, животът ти такъв, че ти отсвърна. Ако си го имаш, направи го по-хубав. Да, да и да. Да, няма да се не скъпим. Не, животът е такъв, какъвто си го направиш. Направи си го хубав. Не знам кой го е написал. Това не е важно в момента. Да, не, не. Аз знам кой е. И явно човека, който го прочете един път след теб. Добре, че това е само предположение. Иска ли някой друг да продължи? Да. Ай.
Запознаваме се ние с Иван, отиваме на една лунатична разходка. Говорим си нещо и по-ново време Иван ме гледа и вика: абе, най-хубавото нещо е да си имаш догадче. И което аз му викам: абе, Иваго, абе, уважаваме се, ама чаквай толкова. Айде да не, нали? И така, аз с Зои по мене сме на ски горе, казваме, караме ски, аз такъв карам, нали? Казвам, силно казано, да не се пречукам. И по едно време идва планина и казва: имай душа. При което Зои идва, поглежда ни двамата и казва: най-доброто предстои. И изведнъж след този разговор звъни телефона на Зои. Боян извъни. И се чува само как Боян крещи по телефона: когато не разбереш любовта, тя се превръща в демон. Ей, Боян, какъв ти мек ти ти? Оля ден нещо си седи и си пуша на двора и идва бас шефа, нашия шеф. Той рядко идва в службата, но като дойде, прави всички козилува, те така, нали? Идва при мен и вика: Боян, ти пак ли пушиш? Аз викам: не, това не е трябва. И викам: защо? И той вика: странни и готини същества са хората. Сашо мълчи. Вървим нагоре по бирата. Аз мълча, Сашо мълчи. На другия ден Сашо пита: защо мълчиш? И аз казах: боря с моите демони. Да, точно. Това каза да ти пожелая да пребориш демоните и да остане само. Благодаря много. Това е хубаво, че сте опитали. Сега продължаваме с игрите обаче. Така е, демоните взима. Е, са секс. Всеки са секи. Вътре, освен календар,